хора, това е втората част на клипа, който заснех ето тук. Съжалявам за това. Не ми стигнаха 15 минути, за да разгледам всички. Затова спряхме се на Марко Ройс, отсече ми се това как говорех за него. Затова ще го повторя пак, въпреки че остана някаква част първата част. Значи в първата част говорих пак за Марко Ройс, но обаче ми се отсече и затова спрях клипа. Сега ще договоря за Марко Ройс. Марко Ройс заслужено е 88. Според мен той е един от най-добрите футболисти в Германия и изобщо в света. Много добри статове има и аз съм доволен от него. И няма какво да кажа за този уникален футболист. Сега, Андре Синьеста, просто няма какво да го коментирам. Той винаги ще си остане един от най-добрите. Колкото и да го свалят. Помните, той беше в FIFA 1688, в FIFA 1589. Той е доста възрастен, но все пак, според мен, той е един от най-добрите футболисти в Испанската лига и ме кефи в това, че той е испанец, а не да купуват, примерно, англичани в испански отбори. Това е много смешно. Или пък не, че те не могат да играят, могат много добре да играят, но обаче това е смешно. Все едно България да вземе Леонел Меси. Къде е Меси? Откъде е Меси? Къде е България? Затова аз съм доволен от Андрес Иниеста. Диего Годин. Това е уникален защитник. Хора, няма какво да му коментирам. Той е горе-долу един от най-опи защитниците. Ето го следващия, Филип Лам. Филип Лам няма просто какво да се коментира за него. Прекрасен RB. Дразни ме едно нещо, че той е някакси играе на всички позиции. Имаше го LB, имаше го CDM, има го сега и RB. Това според мен трябва да се премахне от FIFA, въпреки че той е доста добър футболист, но според мен това не трябва да се случва, защото FIFA така губи до някъде смисъл да купуваш футболисти, като можеш да превърнеш един в страйкър, в ЛМ. Просто така. За страйкър не можеше да се превърне. Ето го втория трансфер на този отбор. Кевин Де Бройне. Сега, Кевин Де Бройне е един от най-уникалните футболисти. Няма какво да го коментирам. Той е пълната машина. И аз съм съгласен той да е 88 оверал. Нямам друго какво да кажа за него. Ето го. Пепе. Сега хора, това е много трудно. Пепе не е 88 оверал. Никога не може да бъде толкова. 85, 86, 87 макс. Това не може да го бъде. Не, всъщност до някъде може заради европейското, но обаче това е прекалено. 88 в тази FIFA, какво прави? Накрая да не стане един защитник, колкото Роналдо. Не се шегувам, хора, това е много сериозно. Мануел ще видите колко оверал е. И така. Пепе няма какво да го коментирам, незаслужено. Гонзало Игуейн. Толкова много отбори го искаха. И накрая той отиде в Ювентус. Много добра трансфер за Ювентус. Но все пак, ако знаете, те загубиха Пол Погба, но привлекоха един нападател, който ще покаже, че Пол Погба може да бъде изместен.
И според мен много заслужено. И това е за Гонзало Игуин. Ето го човекът, който беше продаден. Според мен Пол Погба, тая FIFA е направен като звяр. Skill moves 5 star. Weak foot 4 stars. Ето това е. SM не е Роналдо, не е Меси. Ето това е. Антуан Гризман. Както помните миналата година, пак имаше такава идиотска снимка. Миналата година пак беше така с мустак. Skill moves 4. Weak foot, ама трябва да е 4 според мен. Но както и да е. Давид Силва, един от най-добрите. Ама най-добрите защитници за всички времена. Тиаго Силва. Аз няма какво да го коментирам него. Той е най-добрият от защитниците, които мен ме кефът. Затова няма да го коментирам повече. И ето го. Модрик! Не, шегички хора. Модрич. Както и да е Модрич. Просто обичам да го викам Модрик. Модрич е доста са го напомпали 89 оверал. Това е уникално. Но все пак не е чак толкова добър според мен. Трябва да е 87, както миналата година. Но както и да е, това е мое лично предпочитание. Каква снимка има Серхио Рамос? Рамос. 2 оверал. Уникален защитник. Няма какво да му коментирам. Той е един от най-добрите защитници. Тибо Куртуа. Хора. Значи. Не, това няма да е. Не може да бъде. Петър Чех, 88. Петър Чех е по-добър. Тибо Куртуа, който със сигурност не е по-добър от Петър Чех, 89 оверал. Какво става? Да хия да го даунгрейд на 89 и Тибо Куртуа. Хора. Някакво да говоря за Тибо Куртуа. Незаслужено той си е 87 винаги. Месут Юзил един много добър футболист. Няма какво да кажем. Много е добър. Уик футът му е 2. Хора. Те се шегуват с мене. Месут Юзил съм вкарвал гол от фал с него. Не може да има 2 weak foot. Съжалявам много FIFA. Но няма как да има 2 weak foot. Затова просто дано да не е така. Не изглежда все едно се подигравам на футболист. Както Матиоди. Weak foot 2, skill moves 2. И как ще бъдеш 86 оверал? Затова хора няма какво да коментирам, въпреки че е много добър. Хора, това да не е новата емблема на Манчестър Сити. Защото почвам вече да ме фаща страх и агуерката. Хора, пишите ми долу в коментарите, защото почва да ме е страх. Да не са купили Агуеро. Още от Манчестър Сити, новата емблема на Сити. Агуеро. Заслужен оверал. 89. Перфектни статистики. Това ще бъде един от най-добрите нападатели в FIFA. И сега топ 10. Ето го за кой ви говорех. Давид Де Хея, 90 оверал. Това е един от най-добрите вратари според мен. Няма какво да го коментирам през поне тази година. Той показа най-доброто от себе си, въпреки че на европейското не беше чак толкова добър. Но Давид Де Хея показа, че е един от най-добрите вратари, 90 оверал. И ето го моя любим нападател. Това е Робърт Левандовски.